Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Бобата за 4895 и сега с мен е един друг приятел, Деян. Мале, много тъпо нещо. Аз отварям Майнкрафта, па ми за скайпа. Добре. И сега продължаваме нашето епично оцеляване. Iron Survival. Все едно Iron Survival, защото много Iron има в този равин, който съм аз. Нека сега този кабелстон да си изкача главата. И продължаваме. Кой не е пред Майнкрафта? Не мога в момента. Вау. Пречи. Оп. И ако що така? И тук моят приятел, не знам какво прави. Ти от кога имаше Майнкрафт? Охо, тази в дома иска да се бие. Тони, затворен. Що? И моят приятел затвори и останахме сам. Този равен тук е доста тъмно. И зомби. Това дали ще... Ще нападнем зомбито. Охо. Както си обещах, видях този айрон горе и ще отида да го взема. Ако ми стигне кабелстоуна. Дам. Както винаги, не стигна. И ще те хвана. Да, успяхме. Ей! Хоп. Охо. Те са били много монстърове. Хоп. Зомби. Успяхме. Чакайте, някой ми пише. Ох, нещо ме удари. Не е скелета, но. Хоп. Оф. Охо, гаден скелет. Айде, ама. Не. Ама не. Те се отказаха доста добри противници.